Актове на стойност от 23 000 лева е издала инспекцията по труда във Враца за месец ноември тази година. Всички те са издадени на работодатели. Съставените актове за административни нарушения са 10, като две от тях са за работа без трудов договор. В резултат на извършените проверки и с цел отстраняване на констатираните нарушения от инспекторите по труда са издадени 504 броя задължителни за изпълнение предписания. 105 са проверените предприятия от различни отрасли на икономиката по данни на инспекцията, като 17 са инспектирани за първи път. Установен е един непълнолетен работещ, а една от проверките е за разследване на трудова злополука. Няма спрени от дейност машини и съоръжения. 8 наказателни постановления са влезли в сила за предходен период. Те са за сумата от 4300 лева. От трудовата инспекция във Враца съобщават още, че намалява броя на фирмите, които забавят изплащането на заплатите.